Почистването на селските махленски пътища от срутвания на камъни и снежни наноси във високите части на общината ни продължава, заявяват от Общинския щаб за бедствени положения. Механизацията на дирекцията за строителна площ и пътища е позиционирана на 3 места, и то в Бранковската махала Балинци, където вследствие на обилните валежи пътят е изцяло нищожен, и в горна махала на село Дукът, докато грейдерът почиства централния път в село Ресен. Булдожерът на ПП Услуга след почистване на махленските пътища в село Долна Любата в момента се ремонтира, след което през следващата седмица ще поеме почистването на горнолюбатските махали Явор и Лавра, а след това тръгва в посока Барие. Изтъкват в Общинския щаб за бедствени положения, уточнявайки, че щабът е взел решение бедственото положение да остане в сила и занапред. Предприятието Хидроцентрали Джердап съобщи, че заради обилните валежи и топенето на снега фирмата от днес започна с затварянето на канала в Горна Любата, тъй като средният доток на вода в Лисинско езеро е 12,5 кубически метра в секунда. За да не се случи преливане на язовира в Лисина, хидроцентралите Джердап отвърнаха водата на Любатска река, което подразбира увеличаване на водната маса в река Драговищица. Предупреждава се населението да внимава и да не се приближава по край бреговете на Любатска река и река Драговищица, сочи се в съобщението. Управлението на транспортната полиция на МВР Сърбия с цел по-голяма безопасност в движението през април един ден ще проведе блиц-маратон, в който през целия ден непрекъснато ще бъдат ангажирани всички уреди за измерване на скоростта на движението за участниците в транспорта, съобщиха от МВР. В склад с европейската практика, управлението на транспортна полиция призова гражданите най-късно до 3 април да предложат места за контрол на сектора на движението. По това време ще бъдат ангажирани всички ръчни радари в системата на видеонаблюдението и така наречените пресретватели. Доколкото водачът, който е превишил скоростта, не бъде спрян на мястото на контрола, на собственика на возилото ще бъде предоставено удостоверение за превършена скорост с акт за нарушение с призивка да плати глобата. Повишената скорост в движението е най-честата причина за происшествията в транспорта, а особено в происшествията, в които има жертви. Изплащането на мартовските принадлежности на пенсионерите, принадлежащи към категорията самостоятелни дейности, започва в петък на 3 април, съобщиха от ПИО фонда на Сърбия. Статистическите данни от фонда сочат, че към тази категория през миналия месец са изплатени приблизително 77 047 принадлежности за тази категория пенсионери със средна стойност в размер от 23 775 динара. Ден по-рано ще започне предоставянето на пенсиите на домашен адрес. От фонда също припомнят, че изплащането на земеделските и военни пенсии на гишетата в пощите и банките за месец март ще започне на 7 април. Футболният клуб Младост от Босилеград успешно стартира в надпреварата за Купата на Сърбия за Пчински окръг. В рамките на Купата по футбол до сега са проведени 2 кръга в надпреварата на отборите в Пчински окръг, а за 3-ти кръг все още не е извършено жреби, узнаваме от треньора на зелените Владица Манасиев. Младост надигра с 3-0 Челик от Бело поле в първия кръг, а във втория надигра с 1-0 отбора Алакинци от Алакинци. Следващият съперник на Младост ще бъде познат след допълнителното жреби, потвърди Манасиев. В Босилеград утре значително облачно и дъждовно. Минималната сутрешна температура на въздуха до 1 градус, максималната дневна до 6 градуса. Ще духа умерен вятър със скорост до 3 метра в секунда.